Не казваме това на английски. Let's go. I am agree with you. Съгласен съм с теб. Съгласен съм с теб, си казваме на български, но на английски фразата звучи така. I agree with you. Не поставяме аз съм съгласен с теб. Супер. Давайте да продължаваме нататък. На английски не казваме I don't want nothing. Не искам нищо, както си го превеждаме от български. Ами казваме I don't want anything. I don't want anything, тъй като на английски нямаме двойно отрицание. Не може в едно изречение да има двойно отрицание, както на български. Тоест запомняме I don't want anything. На английски също така не казваме What means this? Какво означава това? Ами на български съвсем нормално се звучи. Но на английски, като правим изречение в сегашно, по-точно като правим въпрос в сегашно просто време, използваме спомагателния глагол do. В нашия случай ще бъде What does this mean? Защото е в трето лице единствено число. Тогава do преминава в does. И ще стане What does this mean? Какво означава това? В английски също така не казваме I'm going in home. I go in home. На български е вкъщи. И оттам много хора си казват I go in home. Правилното всъщност е go home. Запомняме, че винаги е go home. И когато ни се наложи да кажем, че се прибираме вкъщи, няма много да го мислим, а направо казваме I'm going home now. А не I'm going in home. Или I go home. А не I go in home. Това видео ти беше интересно и полезно. Не забравяй да го харесаш. И за още такива информативни, образователни и забавни видеа последвай ме. Чао и до скоро!